Здравейте! Чували сте за нашия биооблачен чай от Китай? Ето го на опаковката. Сега ще ви покажа как го приготвяме ние, за да може вие да си го приготвяте в домашни условия. Приготвям си една чашка. Ето виждате ли, хубава копринена турбичка. Така. Така, ето готов е той. Колкото повече от тази течност слагате, толкова по-голям облак ще получите. Приятен ден от мене!